Здравейте! Сезон 1 от нашия Майнкрафт с оцеляване. Така почваме. Така първа стъпка на ясно дърво. След това е нокнал. Пак. Там има лава. Ще подпали всичко. Много да гасим това огън. Там също. Не е ли уникална? И е това особено тук, ама много не искам там. Най-вече островчета. Има едно тук плоско хубаво, но много малък и странна на форма. И че бих си построил къща там. Не, там гледаме на островче. Ама особено това там. Тревата изглежда яка инч. Така тъмничка. Ма бая дървета ще трябва махам. Просто уникален. Еба се гледката. Виж, че няма нищо. Доста е перфектен. Тук ще живеем. Купра. Майка ми. Хоп, хоп, хоп. И бум. Ето е кирката. Развали го пара си. Getting an upgrade. Трябва ми 3 обаче. Това намерихме. Да намерим още ще е хубаво. Да вземем някакъв кол за мой го изпечем поне. Не трябва много малко. Мисля, че е едно кол. Но много не знам. Acquire hardware. Добре. Учме. Мисля да взема просто 2 железни бради, но не съм сигурен. Ние железо просто ще ги оставя там. Ще правя с тях. Не е първо да почваме да махаме дърветата. Освен да каква идея си? Направя им пожар ще направя. Антъка ще взема кофа. Ще взема една лава. Те даже има една по-близка. Ще направя пожар. Честно ви казвам, ако го искам да вземем това дърво, защото ако запалим пожар, ще е много бързо, но няма да има. Не знам какво правя, но ще видим. Да ще дадем за всеки случай. Който да направят. И почваме пожара. Ще трябва да е там отгоре на листата. Тук трябва да е на листата.
Майко. Колко свободно. Брадата. Живея за да изчезне. Това се спали. Даже да слушаме спорно. Слушаме епизода с изгасване на огъня. И започваме епизода с ние да правим огън, вместо да го изгасваме. Да. Това е епизод 1 и чао.